Здравейте, казвам се Димитър Захариев. Тези от вас, които през последните няколко години са карали курсовете Linux System Administration към SoftUni, вече ме познават. Аз ще бъда вашия лектор в рамките на нашата нова инициатива, а именно курсът Linux System Administration Advanced. Някои от акцентите в този курс са теми като виртуализация, контейнеризация, създаване и управление на клъстери, създаване и управление на storage решения. Какви умения се очакват от вас, за да се запишете в този курс? Трябва да владеете Linux системната администрация на базово ниво, а именно да управлявате потребители, софтуер, системни услуги, мрежова свързаност и, разбира се, да се чувствате комфортно при работа в баш среда. Ако така представената програма ви е допаднала и е събудила вашия интерес, какво чакате? Запишете се. Ще се радвам да се видим.